Ти го викаш, снимаш се, викай снимаме те. Чакай да викам въпроса. Ивета с памерката. Алепе Ели приличаш на тая Александра французойката. Да не си яка. Да не си яка. А ти Минче четворка, какво? На кофе ли ти мирише? Лисва ли ти някой да те плюе от горния етаж? Не е ли ще ти пръдне от мен? Животни! Бе, ти си животно! Бето, ти си луда. Моята дума, някой младше където уда. Опа, да. Ами, Вета носи зле. Няма никой да пърда, бе, ти удари. Но докато спи може да направя нещо. Боже! Имам предвид да нещо да направя на лицето, бе, те паците. Да, като например да ме намажа с паста за зъби. Не е нужно. Вики, пази ме. No chance. Тя спи като пор. А това спи да мога. Кой ти пи? Френски. Френски. Генчо с белото яки. Да, Генчо с белото яки. Кой беше той? Илиан май. Илия, кой беше Илия? Он е високия. Не беше той. Кой е Генчо? Към Димчо, я може Димчо, бе, това е Генчо. Аз Генчо казах. Каза Димчо. Казах Генчо. Аз да не спомня. Айде. Ами да, и вече много си яка, типа много ли си яка? Айде, кажи нещо. Не бора. Не люб. Ти си супер бой. Добре, ние не преценки, ти не любиш. Трябва да влюзя. Тука бе, Джона. Не съм няма това да гара. Добре, чао. Ми чао. Очакваме да дойдат и спам.